Разговаряме с господин Манол Иванов, който е представител на мажоритарния акционер в ПФК Нефтохимик, Анелия Златкова. Господин Иванов, от скоро сте тук в Бургас. Какви са вашите първи впечатления? И можем да кажем, че Нефтохимик ще оцелее. Благодаря за поканата и за това интервю. Моите първи впечатления. Първо искам да поздравя цялата футболна общественост, бургаска футболна общественост. Изключително приятни така хора. Посрещнаха ме добре, ръководството, което е тук, клуба. Аз искам да ви уверя, че не съм поредния спуснат от някъде, който да дойде или да се облагодетелства, или само така да имитира дейност. Смело мога да твърда, колкото и нескромно да звучи, съм специалист и образованието ми е такова. Още повече, че съм юрист, да влезна за определен период от време и предприятия или фирми, които са пред фалит, както е, няма какво да криеме, Нефтохимик, с моите знания и умения, екипа, който имам, да ги възстановя, да ги справя на крака. Разбира се, това няма да се случи сега и веднага, за да тръгне по пътя, който би трябвало да върви. Кои са първите най-належащи оперативни проблеми, задачи, които трябва да се решат? В момента тук съм с задача номер едно. Първата краткосрочна и най-изключително важна задача е отбора да може да стартира на 13 февруари първия си матч, защото всички знаете и футболната общественост, че около 70-75% от футболистите са напуснали в края на миналата година и много бързо трябваше да бъде сформиран клуб. Затова основната задача е да се събере една група от около 20-22 футболисти. В момента има тук 14-15 момчета, които все още не са подписали договор. Имаше малко повече, някои отпаднаха. Очакваме в следващите дни да дойдат двама-трима чужденци, един от които почти сигурно е бразилец. Играл по няколко европейски отбора и то в първенствата им от първа лига. Това е за момент. Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Палмсбет ти, правилата прочети. Палмсбет ти, правилата прочети. Апартаменти, много награди и още безброй изненади. 2021 година започва с 2021 специални награди от Palmsbet. Предстои лагер в Бояна. Да, това е първата, така да се каже, бяла лястовица фирма, която така се отзова, нали, чрез нашите познанства, се отзова и тя ще спонсорира за момента лагера, който ще бъде, за момента го договарям, все пак има още няколко технически въпроса за уточнение в София, в Бояна, на националната база от понеделник до другата неделя, където смятаме поне две приятелски срещи да си играят с отбори от Б и В група. Ще играе ли Нефтохимик на Лазур през пролета? Точно преди вашия разговор, преди това интервю, бях на среща на стадион Лазур. Разговарях с хората, които отговаря за това нещо. Има един подписан тристранен договор между спонсора, знаете, FBET, клуба и отбора. Имаше някои така технически неща, които ги обсъдихме. Разбира се, има някои задължения, но хората проявиха разбиране и за момента смятам, че първенството до втория полусезон до лятото ще бъде завършен там. Какво искате да кажете на феновете на Нефтохимик? Ще ви кажа така, аз съм фен на българския футбол. Сега може би ще стана
фен на Нефтохимик. Вярвайте в момчетата, вярвайте в клуба и ви уверявам, че клишето ще направя всичко възможно, няма да го използвам, но ситуацията, в която сме, ще се направи това, което е необходимо да оцелее до лятото клуба и оттам нататък да се направи една по-дългосрочна програма за развитието на Нефтохимик. Благодаря ви.